Моля, заповядайте, ръководители. Мони, обърних натам. Да гледаш. Уважаеми колеги, благодаря, че повярвахте, че точно днес, на Лазаров ден, в града на войводата Кракра ще стане празник. Допринесохте за това с работата си, допринесохте с това, че вашите клубове бяха част от нашия фестивал. Моля аплодисменти за тези, които са внимани. Организаторите са подготвили грамоти за участие, пакети за участие и подаръци за ръководителите. И сега аз тук ще си разреша така по-набързо да ги обявявам. Танцов клуб Хоп Троп София. Детски фолклорен ансамбъл Искри. Танцовско български песни София. Школа за български хорал Българе София. Клуб за фолклорни изкуства Висоша София. Школа Елатница София. Клуб за народни танци Българ София. Само да уточня, излезте всичките сестри. Излезте напред крачка. Трите сестри. Те са сестри по неволя, но пък така станаха за цял живот. Сестри бяха в една стая в Първоградското училище. И се радват, че такива стари приятели като Радо, също Първоградско училище възпитаник, ги надзираваше, като бяха малки.
Аплодисменти още един път за тях. Танцов състав Искърски пролом, село Гара Лакатно. Клуб за български народни танци Луди млади игриви София. Танцов клуб Калина Бредник. Танцово студио Хорце при 125. Ученичка Боян Пен. Ръководител Весела Величева. И Пепи. Той е много важен, защото е дясната ръка на Весела. Аплодисменти за Пепи. Извинявам се. И сега е време да връчим грамота за участие на танцова къща приятели чрез танца. И Йовче, освен там да си я връчиш. Има ли? Ще имам още една награда. Грамота за участие и на Чудноро. Те са нашата гордост. Те са децата, с които вървят редом до нас и винаги участват във всички наши мероприятия. Уважаеми колеги, Танцова къща приятели чрез танца и Сдружение Дай Баба Огниче връчва приз на името на доцент Йордан Янакиев, хореограф, известен в българското танцово изкуство. Тази година този приз е и сега в момента, виждайки ги наредени срещу мен, всеки един от тях го заслужава, но ние сме преценили, че той се връчва на Радослав Тодоров,